Размерът има ли значение? Да, да, да. Чупки в кръста, разпъти до бето. Дай с крачето. Ляв крак, десен крак, ляв крак, десен крак. Чупки в кръста, чупки в кръста. Може и раменете, може и главата. Пускаме тази дискотека, тючека. Размерът има ли значение? Най-големите ти крата, събранена музика, щупи правилата. Най-красивите мацки са тука, Италика типични им тука. Софиянци бизнесмени, мамо, Варна, Бургас и Пловдив с нас. Айде всички горе, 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 ръцете горе. Айде всички горе, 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 ръцете горе, горе с кръчето и до пето, и кръста и хаша. Завърти, дай за момчето. Дигайте ръцете горе, ключеци да играем. Айде всички заедно, горе всички. Дай на макс. Пускаме тази дискотека, тючека.